Модерните трамваи предлагат не само комфорт на софиянци, но и сигурност. Важна част от трамвая е и видеонаблюдението. Прегледахме преди малко. Ватмана може да гледа не само в салона, може да гледа и в периферията и отвън трамвая, което е наистина много важно за сигурността. Той разполага и с паник бутон. В случай, че има някакъв проблем, може да сигнализира веднага и съответно да се вземат мерки. Така че от гледна точка и на сигурност, и на удобство, мисля, че това е една много важна придобивка за Столичната община. Вратите на новите трамваи са автоматични, отварят се с докосване на бутон, а в салона има всякакви удобства за пътниците. От климатик до телевизори и интерактивни табла с схемата на спирките. След като подменихме голяма част, около 90% от тролеите и над половината от автобусите в София, продължаваме с подмяната на трамваите. Това е най-скъпото след метрото средство за градски транспорт. Цената, средната цена в Европа на един трамвай е около 2 милиона евро. Тук постигнатата цена е около 1 600 000 евро, което означава едно добро ниво и добро качество. Продължава обновяването на превозните средства на градския транспорт в столицата. 15 реновирани трамваи от Прага вече се движат по линия 22, предстои пускането на още 5. Общината вече осигурила средства по оперативна програма Региони в растеж и за изцяло нови трамваи, които ще са 13 на брой и ще бъдат пуснати по линия номер 5.